Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате на Instagram е Shattered Skies. Това е една нова игра, по-скоро тя не е нова, аз я имам отскоро, не знам колко е нова иначе играта. Получих код благодарение на Kimmelr, за който съм много благодарен, защото най-накрая получих готина игра, за сега получавах само някакви шитни, ето че най-накрая ми дароха някаква хубава игра. Не съм играл, изгледах тук How to Play Quick Start-а, има с детайли, има някакви други простоти, но не съм ги гледал, само Quick Start изгледах. Тук има някакво да си апгрейдаме акаунта, което нас не ни интересува. Имаме стацове, както виждате мога да се прекръстя, но не искам. Левел първи, играта е много подобна на DayZ, даже може да се каже, че почти същата. И така, влизаме в официален сервер от ниво 1 до 14. И ще вляза там естествено, дето има най-много хора. Съответно, всичко зависи от вас. Дали ще искате поредица на играта или не. Сега ще видите, има и first, има и third person, много простоти, могат да се правят капани, могат да се кастомизират оръжия, което е много готино. Герой естествено може да си го преобличаме, да крафтваме, да правим барикади, глупости и много, много неща като цяло могат да се правят в играта. Картата е огромна, има някакви supply дропове, станции и други глупости, но сега като заредиш ви ме горе-долу за какво става дума. И ето че най-накрасно е в играта, в момента игра на медиум настройки, понеже не знае как ще върви на хай на утра. Но дори на медиум играта изглежда невероятна. Така, сега да видим тук. Имаме различни дрехи, както виждате, другите са локнати, имаме маски, гледайте колко готини маски имаме. Лица, което нас не интересува, прически, добре. Не. Абсурд да се направи така. Не. И това не ми харесва. Ей, така се направиме. Това е инвентара, както виждате имаме храна. Може да си я сложа на quick slot-а. Такова за вода. Drop item. Как се пикав? Е така, това трябва някакво да го отворя, бе. Защото това ми е старта момент. Как да го отворя? What the fuck? Нямам никаква идея как се отворя. Open. Ето, оръжие някакво ми даде. Амуниции за оръжието. Medkit. Soft armor plate. Супер. Така. Си наредим тук нещата. Презареждаме. Мерник, всичко е окей. Така. Това е картата, както виждате, казах ви, че е огромна. И наистина е така. Тук имаме някакъв стейшън. Имаме woodback, добре. Значи ние ще се насочим от там. Както виждате, имаме и крафтинг. Може да си направиме campfire. Само че аз нямам нужните неща за него. Как мога да видя какво ми е нужно за това чудо? Материал спарт. What? Как да разбера какво ми е нужно? Виждате вече имате капани тук. Това какво трябва да е оръжие ли? Пистолет или там каквото е. Тук имаме, какво е това? Храна. Това трябва хилва. Бендейч имаме. Някакви кристалчета глупости. Аз нямам никакви предмети, както виждате. Това ни е статистиката, настройки, глупости. И така, добре да се насочиме. Момент. Ето тук град, мисля, че е по-близо. Да. Дайте просто ще се насочиме. Това не е града, не знам какво е. Ей тук долу. Не мога да давам надясно, докато завива твърде бавно. О, това е готино. Но и прави играта много труда. Горе в десния гъл виждате FPS-а. То е около 90. Не мога да... таковам да зумвам, докато тичам. Nearby players. Добре, няма никой. Това е готино. Защото в началото ще бъде трудно.
аз трябва да си сформирам някакви групички или поне да се запозна най-малко с някои от играта, защото само ако игра ще бъде изключително трудно. Някаква awkward музика. И извънземно ме напада. Еба с якото. Хора, извънземно ме атакува. И тук ще убих първото си извънземно. Вау. Кул. Проблем. Нямаме амуниции. Лол. Мале колко много вдигнахме направо. Играта може би ще се окаже много трудна, нямам идея. Ако ми дойдат още извънземни, става лошо. Добре, дайте тук да търсиме. Така. Ако тия шкафчета не мога да ги отварям. Освен да се качиме на то крик и да не слизам от тук, ако ме нападнат извънземни, защото... Материал спарц, кул! А то... Това ми трябва за... Кемпфайера? Да, аз мога да си направя кемпфайер в момента. Кемплейс на гаут кем би used to cook... такова ме вода, heal nearby players and... Добре. Супер. Тук има още материали. А това са mechanical parts. Вау, mechanical parts за какво ни трябват? Mechanical parts за оръжия глупости. Добре, но на нас ни трябват амуниции. Амуниции как се правят? Те са набрал, стана лошо. Ужас, добре. Играта си е готина. Плюс че графиката е доста добра. Mechanical parts, супер още. Би трябвало да има и превозни средства. Nearby players, никой. Да, той нямаше, обаче извънземните долетяха. Видяхте го как се спауна изрудското създание. И се опита да ме изяде. За малко да му се получи, само ми изхаби амунициите, за жалост. Оу май гад! Пръска! Лошо извънземно! Fuck you, I'm jumping. I'm going down for it. Fuck. Коли не може да се кара, бе. Врат! Не мога! Ще ме изяде! Help! И сега като спал още едно и направо духам супата варат. Ужас. Амо! Ааа! Идва! Бекпек. I'm out of here. Просто пишете ме, брат. Започнах да огладнявам, да ожаднявам. Стамината ми все още не е паднала. Armor plate. Батаванко, гони ли ме още? Hard armor plate. Мисля, че спря да ме гони. Браво бе, брат, ти си велик! Soft armor plate. Така. Добре. Наярохме се, само не знам дали той е портокал. Хънгър стамина. Fuck you, бе. Твърде малко empty. My bottle is empty. Тук рекички нещо, как се пълни той чудо, бе?
Але мале, ужас. Сега не знам как да си го напълня. Мисля, че трябва да направя нещо с Campfire-а. Така. Тук изглежда, че трябва да има някакви неща, как мислите? Но да се надяваме, че няма да има и извънземни. Плиз. Бекпек! Абе, аз какво направих с този бекпек? Civilian бекпек. Оу. Повече неща. Той белт, не знам, може да го хвърля. Той е 24. О, аз намирам бати готините неща. Drop it. Just drop it. Oh yeah. Коливо, което не мога да карам. Това моля го взема. Не знам, но може би мога да го взрива. Няма да рискувам. Е, защо не мога да си взема от храната, бе? Искам! Искам! Е, брат. Ще му оставиш да умре от глад, така ли игра? Мерси! Много ти благодаря! Тук има някакъв лагер. Аз тук мога да се заседа принципно. Тук имаме някаква раница. Това би трябвало да мога да го отворя вече. Open! Open! Е, wooden shield и... Ободлива тел. Тел wooden shield, мисля, че се поставя. Тап. Сега ако искам мога да се заседа... Ех, брат. Тия муниции не са за моето оръжие. Drop one. Ха, мога да пускам по едно. Cool. Unlocked in... What the fuck, един час да се unlockне, брат. Оу. Ми трябва S4. MS4. Не знам как го казах. Добре, аз не мога да си крафтна оръжие и за това оръжие да си крафтам и амуниции. Не искам и 10 лево. Ей! Гадно. Добре. Каквото такова? Чакайте, тук няма смисъл да спринтирам. Nearby players. Дали съм само аз? Мисля, че чух и други хора. Не знам. Какво беше това там? The game. Бро. Бро. Как се говори? Уау! Rest in peace, bitch. Rest in peace, bitch. Oh yeah, bitch. Направихме си първия кил. О, да. Хората много лесно умират. Civilian backpack, такова имаме. Нашето е по-добро. А защо отново ми се струва, че има няколко мен? Добре, от тия муниции не мога да използвам нито едни. Фак. Паси хубавия късмет. Имам още по-малко амуниции, след като турпорирах оня пич. И... Кул. Сега освен да се качим горе... И... То завала! Само че аз не виждам дъжд. What?
Нищо. Добре. Отново нищо. Ами, пичове, ние се намираме ето тук, аз предлагам... Ето да дойдеме. Я да видим това на къде се намира. Се намира точно нататък, добре. Така, добре, добре. Ама това не е добре, хора. И мисля да приключвам до тук. Следващия път да отидем до там. Не знам сега, ако изляза дали трупът ми тук ще се плосне, някой ще мога да ме убие докато съм излязал. Но да се надяваме, че няма да може. И след това трябва да следваме само в същия сървър и продължаваме естествено с играта. Това ще бъде всичко от това видео, надявам се да ви е харесала играта и да искате да продължа с нея. Ако ли не, може би ще я играя само на стримове, защото мисля, че е готино. И я от тия хардкор сървайвал игрите, които аз харесвам, но до сега повечето, които съм имал, са някакви пълни бузи, но тази визе, че ми хареса. Ако искате да гледате просто по лице на играта, харесате този клип, посетите в коментар и се молите за моят канал, за да мислите всеки ден. Бори, чак с мен, ще си ме следващия клип. Чао!